Иновациите в бизнеса са неизбежен процес в света на бързо развиващите се технологии. Разработване, развитие и опериране на платежните системи са основни приоритети на Бориca Bank Service. Компанията се фокусира основно върху банковата индустрия, като се стреми да отговаря на потребностите на банките от модерни и иновативни технологични решения. Осигурява качествени, надежни, разнообразни и иновативни платежни услуги, които да бъдат предлагани на крайните клиенти, физически и юридически лица. Една от тях е електронната фактура, чиято популярност все повече нараства. Ние имаме дългогодишен опит в развитието и оперирането на критично важни за българската икономика системи. Да не забравяме факта, че ние имаме собствен екип от високо квалифицирани специалисти, които осигуряват не само развитието на тези системи, но осигуряват високо ниво на работоспособност и непрекъсваемост на системите. Ние имаме собствени офиси във всеки областен център и изграден център за помощ, който осигурява необходимата помощ, както технологична при работа с нашите системи, така и отговор на всякакъв вълнуващ клиента въпрос в рамките на всеки един работен ден от 7 до 23 часа. Всичко това е много важно за нашите клиенти, както за нашите настоящи, така и за нашите потенциални клиенти. Защото когато избираш доставчик на този тип услуги, малко или много ти се интересуваш и кой е доставчика. Системата работи на пазара от 2007 година. Искам да кажа, че това е първото работещо у нас решение за представяне на електронни фактури, реализирано с наши собствени усилия, т.е. това не е внесено отвън решение. През изминалите години системата се развива на база потребностите на пазара и на база потребностите на нашите клиенти. Може би и това е прави също водещо, защото това, което е необходимо на клиента, това осигуряваме чрез нашата система. На ниво Европа има около 500 подобни оператори като нас, но само 60 от тях успяват да представят през системите си или да обработват през системите си над 1 милион фактури годишно. И ние с гордост можем да кажем, че ние сме сред първите 60 оператори в Европа. Системата осигурява възможност за изпращане на електронни фактури за всеки тип бизнес на представителите на големите и средни фирми, чрез интеграция с съществуващата при тях счетоводна система и на фирмите, издаващи малък брой фактури, чрез ръчното им въвеждане. Издаването на електронни фактури в ръчен режим не изисква интеграция с счетоводен софтуер. То става лесно и бързо и е подходящо за малки по големина фирми и хора със свободна професия. През изминалите години ние изградихме партньорски взаимоотношения с една голяма част от разработчиците на счетоводен и ERP софтуер у нас. Това го направихме с ясното съзнание, че ако за големите фирми взимането на решение за преминаване към нови технологии не е толкова критично важно, т.е. те могат да си позволят да направят инвестиция за разработка на собствено решение или за купуване на подобно решение, то при малки и средния бизнес това е въпросът, който може да бъде критично важен за взимането на решението. Т.е. каква е инвестицията, която аз трябва да направя, за да премина от технологията на хартиеното представяне на фактури и изпращане на хартиени фактури към моите клиенти, към технологията на електронно представяне на фактури. И това беше целта ни, когато започнахме да работим съвместно с разработчиците на ERP и счетоводни системи. Така осигурихме възможност за по-лесна интеграция между съществуващия счетоводен софтуер при нашия потенциален клиент и системата eFaktura BG, което пък направи възможно в повечето от случаите инвестицията, която клиентите трябва да направят, да е много малка, а за клиенти, които нямат специфика в тяхните фактури, в фактурите, които издават, тя да е нулева. Тоест в рамките на няколко дни след сключване на договора, клиента, който работи с счетоводна или ERP система, с която ние имаме интеграция, може безпроблемно да премине от хартиено представяне на фактури към представяне на фактури през системата eFaktura BG. Другото, което осигурихме през тези години и върху което усилено работим през последната година, е възможността за интеграция между eFaktura BG и интернет банкирането на банки партньори, което пък затваря целият цикъл на системата и на процеса от издаването на фактурата, представянето на фактурата пред получателя, приемането на фактурата и възможността за нейното плащане. Към момента реално работещи банки, интегрирани интернет банкирането им с eFaktura BG, са
Обединена българска банка, банка ДСК и Райфайзенбанк, което прави процеса по плащане на получена вече електронна фактура през системата по-бърз и по-лесен, което пък ускорява процеса по събираемост на взиманията при фирмите издатели на електронни фактури. За да създадете електронна фактура, е необходимо да влезете в профила си на издател в системата eFaktura BG. След това изберете меню Нова фактура, Добави. Изберете получател на фактурата. Данните ще бъдат попълнени автоматично, в случай, че този клиент е въведен предварително. Задължително условие е да имате имейл адрес на вашия клиент. Изберете номер и дата на документа. Въведете продукти или услуги и тяхното количество. Използвайте електронен подпис, за да подпишете вашата фактура. Така тя става валиден електронен документ. Активирайте фактурата, за да бъде изпратена до нейния получател. Той ще получи имейл с известие, че в системата eFaktura BG има нова електронна фактура за него. Нашите системи са максимално защитени от гледна точка гарантиране конфиденциалност на информацията, а също така, благодарение на инфраструктурата, с която разполагаме и бекъп центъра, който позволява да се репликират данните в реално време, ние гарантираме една много висока надежност на нашите системи, която абсолютно задоволява бизнес нуждите на нашите клиенти. За издателите на електронни фактури най-така бързо установимите ползи са преките ползи, свързани с намаляването на консумативите при отпечатване на фактурите и с намаляване на разходите при доставка на тези фактури. Разходи като пари, но също така и като време. За получателите на фактури има възможност да използват услугата онлайн спор, която дава възможност, когато има някаква забележка по фактурата, наместо да се обажда по телефон, получателят може директно под формата на чат да комуникира с издателят на тази фактура, което пести много време и естествено телефонни разговори. Освен това, за получателят голям плюс е възможността да направи електронно плащане. Голяма полза и за двете страни, и за издатели, и за получатели на електронни фактури, това е електронния архив. Фактурите в системата се съхраняват минимум 5 години и те са достъпни с филтри във всеки един момент, както за издателя, така и за получателя.